с оператора, аз трябва да свиря. Сега слушай, следващата песен. Не. Така, всеки, който чуе тези мои думи и изпълнява, ще се оприличи на разумен човек, който построил къщата си на канара. И заваля дъжда, придойдоха реките, духнаха ветровете и се устремиха към тази къща, но тя не падна, защото бе основана на канара. Мои думи и не ги изпълнява, ще се оприличи на неразумен човек, който строи къщата си на пясък. И заваля дъжда, придойдоха реките, духнаха ветровете и се устремиха върху тази къща. Тя падна и падането беше голямо. Слушай следващата песен, която ще свириме. Тази песен. Чекат на Шурчек, ако мамата има ли вече. Слушай сега. Пляскаме на децата, пляскаме и благодарим на тези, които се го